Долгий момент. Беше много вълнуващо. Аз също много се развълнувах още вчера тук, когато видях едни изключителни жени, които в годините са работили и са дали сърцето си за този прекрасен спорт. Радвам се много, че успяхме да организираме едно такова събитие и съм щастлива, че видях толкова велики жени, които са дали всичко за този спорт. Иванка Чакърова, Златка Пърлева, Мери Николова, просто не мога да ги изброя всичките, защото ще пропусна някой. Ефросина Ангелова специално дойде, Людмил Коцев. Просто България трябва много да се гордее с всичките тези хора, които включвам и тези, които не са между живите. Покойната Жулиета. Не мога да пропусна, разбира се, голямата Нешка Робева и всички шампионки на България. Така че мисля, че това е един истински празник за българската художествена гимнастика. Много малко време за Елизабет Паисиева между двете изпълнения. Тук вече трябва да се намести психологически елемент. Браво на Елизабет! Днес ще направи един блестящ ден. Съвсем на финала, като че ли се разигра Елизабет. Да. Аз отбелязах, че в началото беше доста плаха, предпазлива. И вчера игра предпазлива, сега се разигра вече. Много силна игра днес. Елизабет е момиче с много голям потенциал и аз смятам, че те направиха един много добър синхрон с Стела Стелапатийска, така както Симона Пейчева и Мариета Дукова. И мисля, че можем да бъдем спокойни за следващите две години, т.е. най-важните години до Олимпийските игри, които ни предстоят в Атина. Просто трябва с общи усилия да се умеем да съхраним тези две момичета, за да можем да се радваме на техния талант. Яна, накрая, преди да ти благодаря за това, че беше тук при нас, въпрос, който също зададох и на трите гостенки тук на коментаторското място. В деня на 50-годишния юбилей, твоето пожелание или